Това е било някакво супер тежко, аз такова тежко ниво не бях играл от години, бе! Леле! Безо! Ти чай, че нямаш... Нямаш непредимия пясец! Ойдя! Вече го взех това, че напал си бех разжлемен аз. Тичи са, искам да тичиш. Ще изоставахме звездки ние. Стоиме ой също ниво с 3 клипа, 4 вече. Леле! Пал ме сцепих. Не ми много ракети. Основно плазмичка, имам малко шотгън. Момче, стига пъца. Леле. Иха, момче. Зле е пясо, дисти колко много пъцахте. Аз се нуждавам спешно от кръв и щит. Това е спешния възможен, спешен начин. Плейн патон е достатъчно. Не си хавим аз плазмичката. А така бързо взима ракетите. Не, нуждаем се толкова спешно от кръв, че напава си да искам. Мрия момче, мри, няма ти паз, вали да живееш. О, така, взими го тая кръв, взими гранатите. О, бао. Бърде на Джизус. Холи крап. Не, не, добре, че ги взех аз тия миди. Само петли. Е, тоя път откачи на мая факт. Вие, какво си мислите? О, качи се бързо. Бързо. Абе, тига, момче, тига. Тук си вземам кръв, ти му пъцаш много тежко. Е, тия пясодисти, значи. И червени пясодисти. С плазмата вие нямате шанс срещу мен. Вие, какво си мислите? Паша ще ви цепим като почудо. Абе, тия в гръб, значи. Истински хитрици. Ей, как извият като някакви свини. Ле, ле, нямат край. Се паят. Стигате на момци. Ле, такова тежко ми мое бех игал. Ле, ле, пал сърце пих. Абе, стига ти казай, бе! Е! Абе, гледай го. Гледай тази вещица, значи ще ме ожлеби. Си ми кафта бързо. Гледай колко лакет, че ще ги ожлебим аз. Елате са. Е, няма нищо в тия кутии. Давайте на тоя по най-бързия начин! Дявам плазма патрони. Сега ще видите вие какво е да ви пъцат пясъца и там някакво съкровище бързо. Те го взема аз по някакъв начин. Аз ако не бех се объркал така тежко де, ще ви го мина стане вече. Ей тия бълци, значи ето пак много тежко ме цепих, това че ми хадесва. Стигам, че ти взимат по цели 10 кръв като ме пъцат. Леле. А, нивото са ши ходи крап. Леле, как ме стъсна. Аз дори не виждах изхода на това ниво. Леле. 40 хи чести, ако ви харесват, цъкнете лайк, ако искате, ще се убедите. Чао, чао.